За съжаление, това, което ние говорихме и се оказахме прави, това не е било политическа атака. Аз с политика не искам да се занимавам, защото аз съм кмет на Стара Загора и гледам интересите на нашия град. С министъра на икономиката работихме прекрасно последните месеци, който е от Продължаваме промяната. Затова, разбирате ли, аз нямам никакви политически нагони в всичко това, което казвам. С министъра на иновациите също работихме прекрасно. Успяхме да привлечем големи инвеститори към Стара Загора. Вие знаете всичко, което се случва. И в момента в Еленино предстои да подпишем два договора с индустриалната зона за още работни места, което е страхотно за града. Но смятам, че Министерство на енергетиката умишлено или не саботираше по всякакъв начин усилията на правителството да се прави каквото и да било. И това съм го казвал винаги, че министъра на енергетиката свърши всичко възможно, за да настрои хората, за да създаде проблеми и огромна бомба, която ще гръмне в един момент. Какво се случва с самия комплекс? В момента няма никакво, дори краткосрочно решение как ще работи комплекса. Нито ТЕЦ има пари в момента, нито мини. Нито се знае каква е стратегията за рекултивация. Тази година пари за рекултивация няма. Тоест, някой там умишлено саботира процесите. Това е моето мнение и усещане. Отделно, по плана, трябваше да има пари за индустриални зони. Вие си спомнете, че индустриалните зони бяха записани. Оказа се, отидохме при госпожа Бонева от Министерство на регионалното развитие, която, между другото, работим страхотно с нея. И седнахме и говорихме, над 2 часа имахме среща кметовете. И тя казва, аз наистина недоумявам как може енергетиката да махнат индустриалните зони. От това, което... Те заедно го правят. Не. Те отговарят от съвсем скоро време за тази програма. Преди това работи Министерство на енергетиката за това. И обединихме се, че индустриалните зони трябва да бъдат вкарани. Съответно да може общините Раднево, Гълъбово да кандидатстват, да изградят инфраструктура, да подготвят газ, ток, вода, всичко, което е необходимо, за да може да дойдат инвеститори и там. Това беше едното, около което се обединихме. Другото, около което се обединихме, е това, че заедно трябва да работим през следващите месеци по осигуряването на алтернативата. Тоест всички възможни програми да бъдат впрегнати, за да се направи така, че да бъде изградена необходимата инфраструктура и всяка една община да може да кандидатства и да се запази комплекса следващите няколко години, в които ще става пренасочването на икономиката от въглишна към зелена. Чух депутати от Възраждане, които казват, че кмета се бил намесвал, за да защитава някакви пари и така нататък, които са в някакви пълни абсурди. Първо искам да кажа на всички, които се опитват да спекулират с темата. Аз никога не съм казвал, че преход няма да има. Ще има преход и това е ясно на всички. Не защото ние го искаме или не го искаме, а защото цената на емисиите е толкова голяма вече, че предприятията не могат сами да реализират тока, който произвеждат. Той идва много скъп на пазара. Така, от Възраждане това няма да го чуете. Защото те говорят как ще запазим комплекса, ама ако ги питате как, те няма да ви кажат нищо. Защо? Защото може и да не знаят дори. Така че, нека да говорят конкретно, когато дават определени обещания и намерения, а не да манипулират хората. ТЕЦ-2 може да получи през ЕСО, през цената на услугите, ако тя се завиши, може да получи моментен въздух да работи следващите 2-3 години, така че да не се налага там да спират работа. Съответно, мини Марица изток, рекултивацията ще бъде един дълъг процес. Хората, които работят там в момента, могат спокойно да бъдат ангажирани, държавата да даде пари за рекултивация всяка година, по 200 милиона, по 200 милиона, за да извършат рекултивацията на тези терени, като те със собствените си работници и техника могат да вършат една част от тях, тази, която не могат, ако искат да възлагат на външни фирми и така нататък, както решат.
Но по този начин заетостта може да се поддържа в региона следващите 5, 6, 7 години, колкото и са необходими за прехода. През това време общините трябва да направят индустриални зони, Гълъбово, Раднево, Стара Загора и така нататък, за да може да дойдат инвеститори, както вече идват в града ни, и постепенно хората да се пренасочат към други сектори. Ето това е начинът, по който трябва да говорим честно и откровено към хората. Моите претенции към Министерство на енергетиката са, че те искат да направят един рязък, всъщност преход, който ще бъде абсолютно необмислен и който ще създаде много голямо социално напрежение. Този преход трябва да бъде за период от време. 3, 4, 5 години. Строенето на магистралата не е самоцел. Това не е в основата. Ние искаме решение. Ние искаме решение. Близко бъдеще, първо трябва да видим. В момента има правителство в оставка. Трябва да изчакаме сега служебното правителство, да видим кой ще бъде министър на енергетиката и да отиваме по най-бързия начин при него, заедно с директорите на предприятията, кметовете от региона и да се борим този преход да стане плавен, да се отпуснат пари за рекултивация, хората започнат да работят това нещо, да не стоят в принудителни отпуски, за теца да се гарантира по-висока цена на услугите, за да може да работят, да имат приходи и в този период, като свърши вече и като започне да се приливат към предприятията хората, вече тогава можем да говорим за истински преход. Но ще ви кажа и нещо друго. Отношението на държавата също трябва да бъде по-сериозно към региона. Ще ви кажа с какво. В регион Козани в Гърция, ви казах няколко пъти, премиера на Гърция отива в този регион, тъй като той е много пострадал от затварянето на въглищната индустрия и обявиха програма миналата година 4 милиарда евро, които са държавни пари и ще бъдат инвестирани в 358 проекта, които ще реализира държавата там. ЖП, транспорт, пътища, конкретни бизнес проекти и така нататък. Ако искаме наистина да имаме развиващ се регион, държавата трябва да заложи и държавни средства, които трябва да бъдат отделени за регион, за инфраструктура, в ЖП сектора. В момента се прави, между другото, ЖП, знаете, линии, които се рехабилитират в региона, което е хубаво. Трябва да се обърне внимание на инфраструктурата. Така в индустриалните зони трябва да бъдат насочени средства именно към този регион. Бизнес проекти да се реализират също. Трябва да се намери, ние настояваме много, знаете, отдавна, например, да се направи завод за преработка на строителни отпадъци. Нещо, което не е замърсяващо, защото строителните отпадъци могат да се преработват и да се прави продукт. Плочки, различни продукти от сферата на строителството. Нищо не пречи да може да се кандидатства и да се направи. Ако искат да го направят и публично-частно партньорство, на нас не пречи. Но едновременно с парите от плана можем да създаваме заетост и да решаваме проблеми, които ги има, така или иначе. Строителните отпадъци в момента къде отиват? Отиват в фирми, които имат трошачки, трошат ги, после ги настилват някъде, което не е най-добрия начин. Затова се надявам, че ще има добро управление, с което можем да седнем и да разговаряме следващите месеци отново.